Какво става неща? Аз съм Рос. И готвя съм си сценарии. Сценарии. И така точно, как е, какво правите, липсват ли ви? Папко черпак, и така точно, как е, липсват ли ви? Как се прекарахте времето без мен? Социализирахте ли се? И отново да попитам, липсват ли ви? Това ще не знаете какво ще отговорите, защото... В добро настроение съм. И така, да отговоря на някакво въпроса, които ще спрях между другото, защото чак се бутна. Защото няма да ви го покажа, защото мога да ви го покажа. Аз съм само цвято ранжир. Любо ляк съм, съм човек съм. И да започвам с въпросите. Точното присъстваше ли до операцията? Така, точното присъства на операцията. Анестезиоложката липсваше тогава на операцията. Всъщност за тези, които не знаят анестезиоложката, човек, който ти бил пойката, когато трябва с операционната, то ще влезе. Вкараме един и вече след това се сещам, че се събудих в леглото и операцията беше много, за това много програма точно. Кое повече боли? Пъти стъпатажите на операцията? Ха, това е доста... Така да кажа. Не да обижда никого, но това е доста глупост въпрос. Но последния път това точно ще удари земята. От какво не беше земетресение? 8... Скалата, Виктор, може така скажеше. Как измисли точно тръбата? Млади, Пенчо Лудия и другите пичове! А също така ще има ли фен среща? Окей, Добре, ще го кажа. Така, значи, сега не ми трябва, защото на този... Чай, какво беше въпрос? Точно тръбата, значи... Така, брата на една от пишите ми се казваше Теодор, или Тодор, не съм много сигурен. И беше по-бургаричът. Той викаха му тръбата, не знам защо. Надявам се, когато ви е този гриб, да не се обижда, тъй като абе ще някой ще разбери. И в крайна сметка, когато започнах първата игра в моя канал, Soul, тези, които се огледа, мога да огледа, голям простия, да, пътня. Тогава героят, детектив Тап, беше Черничев и навсякъде имаше тръби, където ли се обърна, където да се обърна, имаше тръби и там иде към 5-6 точка тръбата. Да, това е историята за точка тръбата. Той Ларици е от играта, пикаеше сега хората и нормално всеки нормален човек би измислил Ларики, бийте ли пикнята, нали така? Не? Пенчо Лудия, между другото, е въплъщение абсолютно всички малки гадни тролчета, които ги има в интернет и от игрите. Защото буквално е пълно с такива и някакви 10 годишни се обаждат. Следващо убива, ще прибива, да знаеш кой съм аз, ала бала. И да, Пенчо Лудия, Майнкрафт, просто сото взето с... Да. Разбрахте, не съм не съзлатен, тъй като не смятам, че е в момента. Не се имам за човек, който се заслужава такова внимание към този момент. Бих искал да попитам как той ще ти подигат стрелието. О, скучно ми е, тъпло ми е. В някой ми е гадно такова човек. Е, човек, де да беше той ще тука? Росли дом, сега всичко ще се оправи, дай! Защо те кефят хора от игрите? Хора на игрите се готви, защото те се изживяваме. Крайна сметка, не са като другите игри, просто така сядаш. Има тръпка в тях, има адреналин, има нещо, което чувства да се кажа на те. Крайна сметка. И това ми харесва, това ми харесва хора на игрите. Крайна сметка, аз вижте като малко момиченце. Бягам като малко момиченце, крия се като малко момиченце и смятам, че това се харесва на хората. Каква музика слушам и какво ми е мнението за чалката? Така, слушам абсолютно всякаква музика, разбирайте, Justin Bieber и One Direction, абсолютно всички други да виждам, обичам да си пее бе, съвсем сериозно, това е Justin Bieber за мен, човек, който ме вдъхнови да си направи операция и се сменя пола на жена и вече ще му пиша и ще му стана фенгърлка, да. А One Direction, петимата са толкова готини, мъжествени, толкова тестостерон излиза от тях, че направо, като ги слушам човек и
Не знам, направо, ако се предбедеш, жикам дървените One Direction, как сте? Justin! Така, шегата на страна, слушам всичко без... всичко без чалга. Кой да го бе спомен от училище? Най-хубаво ми спомен, здравейте, аз ми жутам, е така. Най-хубаво ми спомен от училище, когато бях метал, носих си нещо подобно на кубинки, но не бяха кубинки, бях с камуфлаж и бих едно момче тормозен постоянно, казваше се тази бой. Но интересното тук е, даже имам записани песни с един друг приятел, с който го тормозихме, но интересното беше, че това момче, въпреки че го тормозихме и го биехме, това се кефеше. Кефеше се и не знам, това някак се доставяше взаимно от другото, колкото и гадно звучи, но точно тревата е в мен. Какво е? Просто този тревата не е излизал от мен. Още едно, когато съм се родил... Къде живееш? Така, къде живея? Може да питаш, живея в Тошкален, в момента правим мръсната канализация, тъй като значи за тези, които не са осведомени, в Тошкален постоянно ще има ужаси. Всички слендермени, всички духове, демони, вещици, въркулации, вампири ще бъдат там, така че мръсната канализация сме направили. В смисъл, ако в градовете канализацията е толкова, колкото това се пише, е толкова ще бъде канализациите в точка време, защото предполагаш хората ще трябва да доста често да се изложим. Всъщност мисля за едно ново изобретение. Това е туалетна чиния, която ви се зарепя за задника. И всъщност, докато ви плашат вампирите и туберкулация и така нататък, вие може да бягате с нея и тя ще се друса така на друг на други. Не, наистина, това е много добра идея. Смисъл, вау, Бойко Борисов, ако ме чуе... Ако имаш деца, как ще ги кръстиш? Така, ако имам деца, ще ги кръстя, значи това съм обмислил доста хора. И според мен е доста удачно да кръстя децата си, майка ти или майка ти. Защото когато отидат на първи учебен ден, моите, ще бъде горе с моите деца, защото всеки път, когато го питат как се казваш, той ще казва... И така, това ще приключвам го тук и надявам да ви харесва какво. Ще се видим в следващите дни, не знам кога и кога ще имам на игри ужаси, но не надявам. Скоро, радвам се, че мога правят много клипове. Не съм напълно възстановен, но вече мисля, че няма да е проблем да правя клипове и да се забавлявам отново. Така, благодаря всички и до следващия път.